И здравей, шоколите, аз съм Мразака и добре дошли в следващия епизод. Не знам кой е, мисля, че е 9-ти епизод на Кона, драги зрители. Продължаваме там, където бяхме стигнали. А именно, вече знам как, само да зачея едно време, защото до сега 5 минути изгубих, тъй като почнах един клип. И 5 минути направих една грешка и лоднах стария сейф, обаче той ме върна по-назад. Та, за да мина ледената пещера, трябва да намеря и последния човек. Ето го и него. И сега аз ще ви кажа, до там, до където бях стигнал, в тази част, която вие няма да видите, защото аз ще я изрежа, е, че това вече съм го минал, даже бях стигнал до ледената пещера и я минах. Обаче там много се забавих, именно заради това, че бях взел камиона, вместо да бях взел джета. И затова лоднах стария сейф и ме върна тук, затова вие ще видите тази част от типа, не предишната. Сега тук виждаме и последната история и сега ще ви кажа, че след като минем това нещо, хубавия бял ден, в който се намирахме цели 8 епизода, ще стане тъмна нощ. Да, ще стане тъмна нощ и вие разбирате ли, че аз го разбрах, но аз възможно най-късно съм успял да мина това нещо. Иначе, както вижте, в момента е нощ. Както виждате, вече е нощ. А си представете това да го бях минал още първи епизод. 8 епизода пълна тъмница. 8 епизода щехме да бъдем в пълна тъмница. Така. Сега знам къде трябва да отида. Сега отиваме точно там. При ледената скала. Точно това си говорих ето тук, когато бях, че аз съм имал хипер големия късмет, възможно най-късно в играта, да намеря това нещо и да го караме на нощ. Защото представете ли си, през цялото това време, тези 8 епизода, да бяхме така по-тъмно. Представете ли си каква мъкша ще бъде, хора. Ле-ле-ле-ле, какъв голям късмет съм изкарал. Ле-ле-ле-ле. Надявам се, възможно най-много да напреднем в тази игра. Разбрах от вас, между другото, че финалният бос е някакъв нещо, аз не мога определя, то не е Йети, ама е нещо като между Елен, някакъв мутирал Елен, нещо подобно. И няма да можем да го убием, единственият начин, който ще успеем да оцелеем, е да избягаме точно на края, където е при една река, където ви показах, че там има някакво място. Ето точно там ще се качим на един джет и ще избягаме. Поне така ми казахте вие. Стигам до ледената пещера. Ето е историята с последния фантом. И сега той просто трябва да тръгне, нали така? Ето го. Ето това е. И сега ще се разбие ледената стена. И аз тук вървях пеша, пътя е много, затова рестартирах чекпоинта и затова да, всичко е точно. Ето тук вече тръгваме, без да знам къде отиваме. Така. Сега сме тук наляво, поне така тръгнах. Да, ето го. И сега тук вече не знам какво се случва. Не, хипер много ми е интересно да разбера какво ще се случва в тая маре. Не знам колко близо сме до финала, но явно сме близо. Ако можем да го изкатерим това, ще сме още по-близо. Браво, евала. Тук сме нагоре, нали така? Кемп. О, тук има лагер. Another diary. Carl felt like someone was trying to communicate with him. Or was it simply the result of happenstance? Добре, тук имаме още нещо. Аз по принцип не обичам да чета, вие това го знаете. Добре, при някакъв лагер сме. Още такива Леле, хора, вие знаете ли, че... Аз не знам какво да знаете. He concluded that the beast had to have been as tall as a man on his feet. Not unlike a gorilla. The thought was chilling. Добре, дайте видим къде се намираме. На картата. Добре, ние сме тук. Само напред по горе имаме някаква наблюдателна кула, обаче не знам има ли смисъл да ходя до там.
Но ако вървя само напред, все ще стигна до някаква кабинка. Аз трябва да слизам от време на време. Значи само напред, трябва да пресека река и след това пак само напред. Какъв то звук е? Вие разбирате, че аз съм се напрегал! И вие искате пънги по-бързо тази кола, бе! Леле, то толкова е бавен! Къде е сега пътя? На къде е пътя, бе? Е, хора, нямам никакъв. Had found what he was looking for. He needed to get back on the road. Нямам представа къде отиваме. Той знам къде отиваме на... Мале, тази тъмница... Толкова бързо ли дойдох? Това е някакво друго място, бе? Къде съм аз? А това е друга къща. А това е тауъра. В смисъл, тауъра е там. О, пускай това. Пускай тока. Кво е това, бе? Хент? Това е за главата! О, благодарско. Добре, значи вече мога си вада пушката, нали така? Хент фри флашлайт. Пушка. Леле, хора, ви знаете ли, че що ни дават да можем да си носим фенер на главата? Това значи, че ще трябва да си използвам пушката с другата ръка. Не е добре. Сета, давайте влизаме вътре. Кой тук е? Карл reckoned that the place was still inhabited less than 24 hours ago. His detective sense tingled, revealing to him, or was it the strong smell of wilderness in the air, that there were most likely two men. Добре, значи, навсякъде където ходим, съвсем скоро са минавали хора. Тоест, са били хора. Surely unwillingly had a taste of the pond's water not too long ago. According to the pay stub, that poor man was Alexandre Blais. Добре. Two blankets. There were doubtless two people here, Carl reckoned. Да, двама човек. Добре, тук ми сейвинг, леле. Аз си взех фенер. Лампа, по-точно. Добре, тук е нещо, какво е това? Писма някакви. Не, мерси, аз писма не чета. Е, вие знаете ли, че тук почва тежката история? Излизам... А, какво е това, бе? There should be a rifle hanging there. Its owner may not be very far. Не знам, брат. Честно ти казвам, не знам. Ти просто не си сериозен. Бързо нагоре, бе. Бързо, бе. Извади пушката. Къде ми е пушката, бе? Ти просто си несериозен. О, брат, стига, бе. Това просто е несериозно, бе. Как му ме върнеш толкова назад, бе? Тоя вълк там да изчезва, нища и да го гледам. Съжалявам, вълк, ма не си мой приоритет, разбираш ли? Не си мой приоритет, защото он никога не вади пушката, която искам да вади постоянно. Бют бридж, сквоз с двата леви крака ли да го бютвам тоя бридж? Seems like the elements showed mercy to those nice... Я да видя какво имам. Чук имам. И това ще взема. Аре, вземи чука, бе! Оф, аз съм пълен, бе. Чакайте, бе. Чакайте, бе. Кво трябва става? Лантърн. Брадва. Не знам кво още. Я да видя чука, ще го взема ли? Ще го взема. Я дай тука сега, построи то. Мост. Благодарско. Е, сега вече трябва да ги направим работата. Ето това е. Айде. Айде сега.
Къде е къщата? Тук някъде трябва да е. Кебен! Благодарско! Ето това е. Ще ми сейвнеш ли, ако обичаш? Затвори вратата, брат. А, така. Стартвай файер, не ми забави. Стартвай готово файер. Е, това е, сейвинг. Браво, бе. Е, разгъне. Добре, вади пушката. Сега какво мога вземем тук? Още патрони. Добре, какво имаме тук? Нищо. Добре, само добре към. Just one more move. For black to checkmate white. Винаги само по още един ход е оставало. За да си довършиш играта. Защо? Ха! Добре, значи къде сме ние? Я да видим. Извади тоя мап, бе, аре бе, по-бързо бе. Къде сме ние сега? Значи колата я зарязахме там. Ние сме на тази кабинка. Добре. Само напред. До Хемилтън. Леле, вие не сте вред. Как ще стигнем до там, бе? То като излезе на магистралата, тя ще ме върне в Япония. Значи тук има само един път и той е напред. Но тук ще гледам... Ще гледам все направо, все направо. Направо, наляво, все та. Просто да бъде натам. Там има обаче два пътя. Еми, добре. Правим го. Аз мисля, че нямаме друга работа. Само да взема еквипмента, тази пушка. Да се кача на това возило. И този, ако се качаше по-бързо, знаете ли колко по-хубо щеше да ми съпрат нещата? О, там има забита стрела. Не искам пак да си спомня с тия забити стрели. Я може да спомни с тия забити стрели. Сега търся пътища. Път. Яко. Той вълк. Може да си гледа работата. Не ме следва, добре. Важното е вълкът да не ме следва. Аре бе, ти сте сейвове. Вие разбирате, че всяко нещо, което малко ми запира играта в момента, ме подлага на много голям стрес. Кво това е усетващото среща, бе? Кво това е? Кво това е? Това са хората, бе! Това са още двама. Чакай, преди да говориш, искам да извадя пушката. Карл felt a chill down his spine. What if he was next? Те обаче нищо не мога да ги правя. Той държи пушка. The Sanctuary. Това ли е изрода, бе? Carl felt the strong pull of a vision overcome him. Или не? Май не. А! О! О! It looked like a simple hunting accident. Costa Hamilton. Carl recognized him. Аз не мога да поблизо. A major hunting accident. Било инцидент. О! Сега па сме... О, ние сме в болницата! О, да! Доктор екзамина младата жена. Но смъртта не може да бъде отхвърлена. She was dead. Тя просто е била умрела. Was not the type of body you buried in a big ceremony in the village graveyard.
It had to be hidden. No one could know about this. Ми се заровили в насред нищото. The best way to do that was to have a simple-minded man bury the poor girl. Ламот, the mechanic. Ламоте, дето аз го виках. Той е Ламот. Сега разбираме цялата история. И това... Доктора. But Hamilton had him in his grips. Hamilton knew all of the poet's secrets and wouldn't hesitate to reveal them. I know all about your crimes, you little communist. You know mine. What a sordid affair. Сега свързваме абсолютно всичко, което сме намерили до сега. Абсолютно. Свързахме цялата история. Carl understood the ins and outs of the affair. A woman had been killed in an unfair accident. Да. And a young warrior had damned himself to avenge her. А така и не разбрах тия стрели. Каква е ме работата? В смисъл разбрахме за инцидента, но за стрелите как... But Hamilton, the one responsible, had already been killed. Това ли е изрода, бе? Not quench his thirst for vengeance. And now, recklessly, Carl had pulled the bolt from the beast's heart. A beast who was but a young free man lost without his fiance, and who had, out of hatred, become Wendigo. Чакайте, бе! Как да му избягам сега на то? Хора, правим това, което трябваше да направим в началото. Я не ме спирай така! Чао! Еквипвай ми фенера на главата. Леле! Как то вълк? Пред мене ще го изпусна хиляда пъти ли, бе, брат? Ще зле, бе! Толкова плашлив с тази пушка, значи. Хора, целта е, че трябва да се махна. Изчезва е тъп вълк. Ей, па изпускам вълка. Този път няма изпускане. Трябва да бягам, възможно е бързо. Чао! Да, и не го оцелих. О, чакай, бе! Чакай сега, чакай! Друг нещо нямаш ли, бе? Пенкилъри. Добре. Благодарско. Чао! Айде, още малко, дай чай, още пенкилъри, още пенкилъри, бързо. Изяждай още пенкилъри, бързо, а така. Изчезвай. Айде, тъпо куче. Къде оня? Оня е далечко. Далечко, ама кучето е близко. Още. Още, бягай. Бягай, че то зад мен, бе. Май то не му тича. Дали то не му тича? Дали то се паникьоса като мен в момента? Вълка умира. Айде, вълка! Къде е дъртия? Ето го. Аре, къде са всички? Къде са? Тук няма път. Дай ще пропусна вълка. Дай ще го пропусна втори път! Поне не го пропуснах трети път. Да се метари. Тук кажи ми, че съм нагоре. Да
Да, ако нагоре имаше път, ще е много добре. Изчезва е вълк скапан. Чайте аз обаче да взема да пия някакви пенкилъри. А ето го пътя, бе. Ето го пътя, който не съм видял до сега. Сейвинг! Леле. Не много. For how long? Не много. Затова изчезвам. Чао! А той се чува, бе! Леле. Леле, хора, това беше гати стрес. Аз го чувам, бе. Къде съм аз, бе? Я, къде съм аз? Аз съм тук, където трябваше да дойда. Яко. Яко. Много яко. Как се влиза сега тук? Ми очевидно не е тука. Трябва да намеря откъде да вляза. Къде се влиза, бе? А то се отваря. Ооо! Е, хора, ние сме на някакво нещо като пристанище или нещо подобно. О, ли там светът някакви работи? Това кораб ли е? Малко обикновено нещо просто. Е, аз съм хипер хайпнат, бе. Пак и ти, бе! А сега какво правя? Чао! Чао! Дебел! Грозен! С Богом! Е, аз много се движа само напред, не мога да завивам. Що така, бе? Пфф, какъв беше тоя, бе? When you disappeared, so did Purity. I would defend Purity against the winds, the tides, against ice and blizzard. Could it be that all this was but a story of justice and vengeance? The soulful doctor, avenging his fiancée's unjust death by avenging this young woman as though she was his lover. Are these passionate feelings not precisely the kind of feelings that could cause a storm, petrify people deep inside, create monsters? Драги зрители! Драги зрители, това беше играта Конан. Мале, честно ви казвам, не очаквай, че това тук ще бъде финала. Оле! Това ли беше цялата игра, бе? А, стига, бе! Дори не съм си мислил, че това ще бъде последния епизод. Леле! Очаквах още, честно да ви кажа. Имах някакви малки нотки, че като се качваме, вие ми казахте, че ще избягаме с някаква лодка. И аз в момента се качих на лодка и си викам, това ли е финала, не е ли това финала? Драги зрители, това беше от Конан, невероятна игра, просто уникална. Значи, не пише да е хорър, в смисъл, пише адвенчър, нещо си и хорър на трето място. Но това беше повече хорър, колкото адвенчър. Всъщност не, обаче... Еле, трепера, хора, трепера, наистина това... Такова нещо да ма... Италия, Испания, какво? Еле, мен игра така не ме е хайфала. В смисъл не говоря за страшна игра. Защото страшни игри са ма хайфали. Но... Отвъд страшна игра... Адвенчър игра така не ме е хайпвала. Аз стига, бе. Значи, аз сега не знам какво да кажа, смисъл. Не съм и очаквал, че точно в този епизод ще приключим. И то точно по този начин. Мисли се, че те първо още ще разглеждаме, примерно, къщата на Север,
Имаше една къща на север. Леле. И разбрахме историята. Най-важното е, че разбрахме историята. Просто доктора, било е инцидент по време на лов. А, не е свършило, бе. Било инцидент по време на лов. След това обаче доктора е разбрал, че тя е умряла. Използвали са Ламот да я закопае някъде далеч от всичко. Да. Леле. Ламот я е закопал и след това доктора не се е примирил и отишъл и убил он е там в магазина. Всъщност не мога да вържа много историята, защото аз гледах какво се случва и не четах, но това е което аз разбрах. Ооо. Аз. Хора, това беше кона. Мога ли това да го скипне всъщност? О, да. Нещо друго има ли? Не! Еми, драги зрители, това беше играта Кона. Това беше последния епизод на игричката. Успяхме да я завършим. Невероятно просто. Нямам думи. Радвам се, че това беше една от най-гледаната... Това беше най-гледаната от трите последни поредици, които съм карал. И със средна гледаемост над 220-30 показвания на клип. Което за мой клип е доста. Искам много да ви благодаря, че през цялото това време, през всичките тези клипове, ви останахте, гледахте и се забавлявахте. Даже на един стрим бяхте с мен и играхме. Помагахте ми това онова. Давахте ми напътствия отдолу в коментарите. Не ми спойвахте, за което ви благодаря. Само ми казахте, че има един ете този бос. Единствено сте ми казвали за играта, за този бос и когато съм имал някакви проблеми съм ви молил да напишете какво трябва да се направи. Тоест какво трябва да направя, нали, за да го мина. И затова много ви благодаря, че вие не спойвахте, за да може аз да чувствам, тоест просто да преживея това нещо. Изключително много ви благодаря. Това беше просто една уникална поредица. Без вас обаче нямаше да бъде такава. Пак отново искам да ви благодаря. Просто това да ви благодаря е най-малкото нещо, което мога да направя, защото вие го гледате това, вие го харесвате, вие коментирате, вие искате още, питате кога ще има следващия епизод и това мен просто много ме надъхва. И плюс, че играта хипер много ми хареса, и плюс, че дори не я знаех, дори не знаех, че съществува тая игра, а един приятел ми прати просто една събота сутрин, получавам съобщение, гледам, един приятел ми праща линк от Замунда и вика, хипер яка игра, не смеси се между Firewatch и The Long Dark. И аз викам, окей, ще видя, хипер много ми хареса, още същия ден записах първи епизод. И от тогава тръгна и това приключение, което днес завършва. Малко ми е гадно, че приключвам Кона, но просто да, няма начин. Всяко хубаво нещо си има край, както и всяко лошо при нас, в нашия случай е хубаво нещо. Да, хора, това ще бъде от този епизод на Кона и от цялата поредица. Ако не сте изгледали цялата поредица, моля, има плейлиста специално за Кона. Да разгледате там с всички клипове, може да прегледате цялата поредица от начало до край. Невероятно яка игра, заслужава си. Метнете също на някой приятел, кажете, споменете, да може да разгледа и той, да се забавлява и той. И надявам се на него да му хареса. Така че това ще бъде от тази игра. Ще си ли може би в следващата, която не знам каква ще бъде. Може би ще бъде Little Nightmares, което излезе в последно време. Така че това ще бъде от мен. Ще си ми в следващия епизод на някоя игра. И до скоро. Чао!